една история за разпада на едно семейство. Не е задължително този разпад да е нещо лошо. Понякога именно разпада води до възможност за ново начало. И създалия се вакуум след една експлозия, комедийно трагична, защото това е трагикомедия. Трагикомедията най-сладкото, в най-въздействащото като жанр. И експлозията води до един вакуум, и в този вакуум промяната е възможна и всичко е възможно. И има един такъв момент в пиесата, в който ти можеш да бъдеш това, което искаш. Ти можеш да мечтите, които си имал, не е късно да се сбъднат.